Здравейте, приятели, аз съм Айхан Юнфая, фотограф, видеограф и влогър. Всяка седмица ще качвам нов епизод от моята поредица успешни истории. Ако искате да научите историята на личност или компания, то тогава можете да предложите долу в коментарите. Днес в епизод 2 от успешни истории ще говорим за 50 Cent. Личността ми бе предложена от Стефан Бошков в Facebook. Къртис Джаксън, известен като 50 Cent, е хип-хоп артист и бизнесмен, който става известен със своите улични песни. След ранен живот на престъпления, наркотици и насилие, той се ориентира към рап, изстрелвайки се към звездите с албума Get Rich or Die Trying. През 2003 година една от водещите фигури в рап сферата в началото на 21 век, като страничните проекти включват хип-хоп групата G-Unit, инвестиции в компании за газирана вода, енергийна напитка, видеоигри. 50 Cent от тогава се разклони, за да стане актьор и бизнесмен. Доста малък процент от хората знаят, че той е създател на енергийни напитки. Street King Energy са енергийни ароматизирани напитки, създадени от 50 Cent. Напитката се продава в 74 мл, като съдържа 285 грама кофеин, което се равнява на 2-3 чаши кафе, който чрез Световната програма за храните на ООН има за цел да осигури храна за децата в Африка за всяка закупена бройка. Продуктът е произведен и разпространен от Street King Ню Йорк. След няколко години обаче, счетоводителят на Street King Energy сподели, че губят милиони долари годишно. Компанията не споменава по-нататъчни дарения за Световната програма за храните. През месец април 2018 година уебсайтът на компанията беше заличен. Публикациите в социалните медии бяха премахнати от Facebook. Не се споменаваше за компанията в уебсайта на Pure Partners, а продуктът не беше и наличен в онлайн магазина на Джаксън. Какво е станало според вас? Напишете долу в коментарите и аз ще ви отговоря с правилния отговор. Кариерата му е обсипана с вражди с други рапъри, арести и правни и финансови затруднения. 50 Cent е роден на 6 юли 1975 година в района на Куинс в Ню Йорк. Той е отгледан от самотна майка в квартал на Ямайка. Майка му е работила като наркодилър и загинала при необясним пожар. Джаксън имал момчешки стремеж да бъде боксер и се бил на младши ниво, но започнал да продава наркотици, когато бил на 12 години. На 19 годишна възраст полицай под прикритие арестувал Джаксън за продажба на 4 флакона кокаин и когато в дома му били нападнати 3 седмици по-късно, полицията е открила и хероин. Бил е осъден за 3 години. По това време той вече е рапирал и е поел с името 50 Cent. Първият му важен контакт с хип-хоп сцената в Ню Йорк е била въведение в Jam Master Jay от групата Run DMS. Джей е бил впечатлен от рапърската способност на Джаксън и продуцирал негов албум, който така и не излезе. Следвайки стъпките на хип-хоп магнати като Dre, Jay-Z, Джаксън успешно разширява марката си на други пазари. Той популяризира и инвестира в Vitamin Water, а също основава успешна линия за слушалки SMS Audio. SMS Audio. През 2011 година 50 Cent създаде своя линия слушалки, като основният конкурент, предполагам, че знаете кой е. Beats by Dre. Маркетинговите действия на 50 Cent относно SMS Audio бяха идентични с тези на Beats by Dre. Рекламиране на продукта в клипове на известни личности в сферата на музиката и спорта и след това продуктите сами ще се продават. Когато Доктор Dre и Джими Йовини продават Beats by Dre на Apple за $3 милиарда, тогава пред SMS Audio и пред 50 Cent се изправя доста по-сериозен конкурент. Когато 50 Cent за първи път удари сцената през 2003 година, той не губеше никакво време в застой. Първият му албум Get Rich or Die Trying продаде 872 000 копия през първата си седмица. 50 Cent бързо се прочу с приятелите си Eminem и Доктор Dre и с редица други хип-хоп легенди. В крайна сметка той се превърна в един от най-популярните рапъри на 2000-те години. Бившото дете от улицата обаче беше насочено към още по-големи награди и той не беше сам. Неговият менеджер Крис Лайти, който сам беше израснал в съседния град Бронкс, беше готов, когато помага на 50 Cent да използва неговата слава, за да натрупа колкото се може повече приходи. От 2014 година той е изпълнителен продуцент и поддържащ играч в криминална драма Power. G-Unit
Предполагам, че всички любители на рап песните на 50 Cent знаят какво е това. G-Unit са модните дрехи на 50 Cent, които са създадени лично от него. През годините G-Unit, по-точно дрехите на G-Unit, са му докарали много стотинки. Но като цяло модата не е това, с което иска той да се занимава за бъдеще. Сега той инвестира в Frigo. Това е нова компания, която ще произвежда изцяло нова луксозна линия бельо. Джаксън също участва в забележителна роля заедно с Силвестър Сталон в филм Плана за бягство от 2013 година. Правните и финансови проблеми на Джаксън започнаха да се засилват, когато той бе съден от Ластония Левистън, приятелка на Рик Рос, за пускане на порноклип онлайн без нейно разрешение. Съдебните заседания решиха, че 50 Cent трябва да плати $7 милиона обезщетение през юли 2015 година. Този и друг случай, свързан с компанията за слушалки Sleek Audio, потикна рапъра бизнесмен да подаде искане за защита от фалит. През 2016 година Джаксън бе осъден от съда по несъстоятелност да изплати на кредиторите си $23 милиона за 5 години, но той успя да изплати само след месеци, подпомогнат от споразумение в негова полза от законно дело за злоупотреба. Същата година той най-накрая продаде своето пишно имение в Фармингтън, което от години е на пазара с скромната цена от $8 милиона. Първоначално беше закупил дома от Майк Тайсън през 2003 година. И това беше всичко от втория епизод на Успешни истории. Ако желаете да научите историята на личност или компания под формата на видеоклип, то не забравяйте да коментирате клипа с желаната от вас личност или компания. Също така да харесате клипа, ако ви е допаднал наистина много, да го споделите в социалните мрежи. Ще съм ви много благодарен. Чао, приятели, и до скоро!